Здравейте, днес ще покажа един autofocus. Значи това е тестето. Бъркаме го. Може да цепим. Сега трябва да си изберете една карта. Например, тази. Така. Това е вашата карта. Дама купа. Така, сега трябва да кажете някъде стоп. Например, до тук стоп. Слагаме тук картата и слагаме така. Сега ви покажам, че тестето е развъркано и само да цепиме така. Въркаме. Цепим отново. И така, сега един човек трябва да ми каже едно число от 1 до 20, например. Или от 10 до 20, айде от 1 до 20. И той, например, сега ми казва 16. Правим така. Броиме 16 карти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16 карта трябва да е избраната карта. Седмицко. Това не беше нашата карта, забравих. Добре. Сега ще направя така. Ще сложа... забравих да кажа вълшебните думички всъщност. Абракадабра. И казахме 16. Отброяваме 16 карти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Когато стъпна с пръсти, на 16-то място е нашата карта. Надявам се фокуса да ви е харесал. Пишете коментари и гласувайте. Довиждане и до нова среща.